Разбрали ли за случая? Да. 8 годишно момиченце е изчезнало. Ей така. Трябва да я търсим. Добра идея. Може би... Значи някакви координати. Ще предположа в този квартал някъде. Може би по уличките. Има най-много логика. Ще трябва да потърсим и някакви улики. Така е. Нощно съм си взел кафето. Сигурно стария Джил знае нещо. Прав се. Човек има доста наострен слух. Ай, много силна памет. Така е. Добро нещо е да започнем там. Хайде, Майкъл. Хайде, Майкъл. Не, какво си позволявате? Ей! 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 Здравейте, Старджио. Ние сме от полицията. Искахме да ви разпитаме... Ще ви кажете на полиция! Искахме да ви разпитаме... Ще бъдете целия си живот! Извинете, може да повторите? Искахме да ви питаме за едно момиче. Дали си спомняте? Не ви ли малко рано за момичета? Не. Чак пък и съвета ви давам. Не, искахме да ви попитаме за едно момиче, което е изчезнало. Дали помните случайно нещо? Помня! Секне се сети. Капачката е малко затворена. Пък си много затворен. Питайте. Преди известно време изчезна едно момиче. 8 годишно. Не мога да я намерят никъде. Последните данни са, че е около Бъркстон, някъде там. И бихме желали да питаме дали случайно сте забелязали нещо странно или общо взето нещо бъде да се случва наоколо. Странно ли е? Единственото странно нещо, което съм виждал тук, са прическите ви. И ми искате за съвет за момичета с тези прически. Дори и съвет няма да ми помогне. Да, но наистина ли не сте виждали нещо друго странно, освен... Да, и само да допълним. Ние не търсим момиче, което както ви си помислихте, а по-скоро я търсим, защото се е загубила. Не разбрахте. Загубила. Ние сме детектив и полицай. Но лежащо момиче между един от блоковете. Това не е странно, аз го правя постоянно.
Между кои блокове? Не знам, с прозорците. Това не помага много, защото има много блокове, които с прозорци между тях. Не, наистина. Много благодарим за цялата помощ. Но все пак благодаря. И това е нещо. Неблагодарен Никола. Как така без помощ, бе? А това, само като го види, ти се живи живота. Нямаме. Искахме да питаме също дали сте виждали някакво момиченце наоколо. Около 8 годишно. Момиченце съм виждала. И вас! Включително! Между блоковете. Да сте виждали? Добре. Ами... извинете. Хората в този квартал явно са безнадежни. Да. Ами, да продължаваме да търсим. Това е печенко. Но, поне това да е. Не може да се наспи на спокойствие. Аз за това избягвам от семейство. Какво трябва да избягвам от Вселената? Искам да поспя. Не разбирате ли? Извинете, госпожо. Добре. Но... Хората в този квартал са интересни. И странни. Да. Ами, предполагам, че това е края на... Мистерията. Да. Ами, да утре аз отивам да си взема бомбони. Не питай защо. Ами да, аз ще си дам един душ. Ще помисля по това, което се случи. После ще се пенсионирам. Да. Крайно време. Разбра ли се случая? Не, дай да научим. Разбра ли за случая? Не. Кой? Разбра ли за случая? Да. Няма. Малко момиченце изчезна. Благодаря. Само втори клас. Разбра ли за случая? Да, неясно съм. Малко момиченце. Само втори клас. Разбра ли за случая? Разбрах. 8 годишно момиченце изчезна.
Разбрали се. Я, не! Разбрали се случай. Разбрах. 8 годишно момиченце изчезна. Ей така. Ами, случва се такива неща. Какво ще ме зарежем просто? Следващото ти е се... Разбрали за случай? Разбрах. 8 годишно момиченце е изчезнал. Ей така. Ами, сега ще трябва да я търсим. Не мога да повярвам. Какви неща се случват на този свят? Ще трябва да ги търсим.